когато страда един орган, обикновено са закачени и други органи около него. Каквото в България имаше като някакъв локдаун, хората много бързо видяха, усетиха с кожата си, че те ще се оправят сами. И политическата класа не само, че не поправи това, но и започна да го използва в собствен интерес. Политиците си се занимаваха с техните си кампании, неща, асфалт, инфраструктура, европейски проекти. И някакви депутати се обвиняват едни други в корупция, частично с някакви неверни твърдения. Тези спорове гръмват като някаква медийна новина, докато имаме много по-важни проблеми за решаване. Аз като цяло вярвам, че не само някакви радикални промени в обществото, но дори и малки промени могат да се случат само чрез нещо, което доста размества пластовете в обществото. Като протест, като COVID. Аз съм майка на 3 деца, социален предприемач, кандидат за народен представител, като почти ежедневен участник в протестите, нямат нищо общо с пандемията. Или ако имат някакво общо с пандемията, то е свързано с това, че беше поредното неадекватно отиграване на един световен проблем. И това, което се случи, е, че ние живеем в държава, в която никой не вярва на здравната система. Никой не вярва. Няма един такъв човек. Вярва се на определени личности. В този контекст се появи пандемията под управлението на ГЕРБ. И нашия министър-председател Бойко Борисов. Пълен хаос. Държавен пожарникар по времето на комунизма, той е рециклиран през кървавите и смутни 90-те години на миналия век, начало на охранителна фирма, която успява да защити както бившия комунистически диктатор Тодор Живков, така и цар Симеон II, който се завръща в страната през 2001 година и става либерален министър-председател. След това той оглавява като секретар Министерството на вътрешните работи, където успява да се изгради като имидж на топ ченге и успокоява мафиотските разчети в полза на близки до него олигарси, според критиците му. През 2005 година става кмет на София, след това основава партията си ГЕРБ, акроним на Граждани за европейско развитие на България. Големите му коли, кожените му якита и главите на животни в дома му са част от балканския фолклор, който все още е завладян от кодовете на мафията. COVID-19 вече е пандемия. Парламентът обяви извънредно положение в България. Новата проба при 27-годишния мъж е положителна. Реално държавата не беше подготвена за криза. Хората на високи позиции се държаха като изключително лоши мениджъри на посредствена компания. Правят се неща, които едното изключва другото. На моменти даже не виждаш чисто дори политическата логика. Обрат в решението на властта отново отварят нощните заведения на закрито. Едно решихте преди няколко дни, днес друго. Някак си нещата се случваха. Сега правим локдаун заради идеята за локдаун. После ще отпуснем локдауна
После малко ще погледаме какво правят примерно в Европа, в Германия, в Англия или в САЩ. Ще пробваме ние малко да го направим, но после ще направим нещо друго. Хората бяха ужасно и продължават да бъдат ужасно неподкрепени. Когато ограничаваш гражданите и го правиш за дълго време и го правиш по различни начини, особено когато не успяваш да комуникираш ясно защо правиш каквото правиш, какъвто е случая, ти наистина ставаш просто тиранин, когато не даваш нищо замяна. Понеже ние се занимаваме с хранителни продукти и контакта с твоите партньори в магазина и с клиентите ти на живо е много важен. Не ни изненада чак толкова до такава степен, защото ние вече работехме 6-7 месеца в това да развиваме, примерно, онлайн канала на продажбите си. Но за много бизнеси това беше тотално неочаквано. Много от магазините не просъществуваха. Беше им казано, вие трябва да спазвате мерките, затваряме ви, вие трябва да сте изрядни, добри, иначе ви санкционираме. Но когато ние, държавата, трябва да ви дадем финансови средства да се справите, да ви подпомогнем, нас ни няма. Просто оправите се сами. И ние, но и на другите хора рязко загубихме в това време доверие, че нещо адекватно ще се случи. Реално здравия разум в обществото си присъстваше тогава и хората бяха приели достатъчно при сърце това, което се случва и бяха с сериозна доза уплах и притеснение от това, което се случва. В същия момент виждаш министър-председателят и как обикаля в една джипка държавата без маска или се здрависва без маска, без да спазва никакви елементарни мерки и така нататък. Други политици говорят, че няма вирус и ти в един момент се объркваш тотално. И затова много от приятелите ми тотално се загубиха в това нещо. Отказаха да повярват, че има вирус. Според математическия модел на професор Николай Витанов от Националния оперативен щаб, страната ни е на път да се размине с най-благоприятния сценарий. Но забележете, дори през тези месеци нашите експерти в областта на вирусология и имунология винаги знаеха и казваха за последните данни в чужбина. При нас много от решенията се взимаха в зависимост от нюансите в политиката и препоръките, насоките на Световната здравна организация или ключови научно-изследователски центрове. Друг е въпрос е тяхното използване и адекватността на мерките. До голяма степен хората, които съм слушал да се изказват, било част от някакъв консултативен щаб, било част от Министерството на здравеопазването, всички бяха много адекватни, следяха ситуацията в целия свят. Смея да твърда, че в началото имаше все пак някакво слушане на експертизата. Ние затова и по някакъв начин от първата вълна в България на практика не я усетих. Постепенно обаче с помощта и на медии, с помощта и на политици, точно тези гласове, конспиративни, псевдонаучни, хора, които търсеха лична изгода, започнаха да използват тази медицинска криза като политически инструмент. Все повече и започнаха да заемат място в публичното пространство. С уважение към господин Мангаров. Той говори това, което те искат да чуят. Какъв грип, пуснете ги, те едни ще умрат, едни. Кажи колко ще умрат и поеми ангажимент с титлата си, с името си, че те ще умрат и ги посочи. Заповедай, братко мой. Благодаря, че дойде.
Имам голямо уважение към теб и всеки, който е на подобни позиции и лекува хора, се ползва с не само одобрение и уважение, и не ми е приятно публичното пространство да се разделяме по една или друга тема, макар че ние говорим едно и също нещо, но ти го обясняваш по един начин, щаба по друг, но то е едно и също. Аз ти благодаря, че си тук, благодаря, че има възможност да говорим, благодаря, че има възможност да ползваме всеки ум, за да намерим най-правилното решение. Страхът в началото беше от неодобрение. Господин Бойко Борисов никак не харесва да не го харесват. Но дори на чисто емоционално ниво. И затова всяка групичка от 50 човека в интернет беше способна да повлияе на неговите решения. Прави чест на премиера, че той чу гласа на науката, а не гласа на страха. Той ме разбра. И с неговия цветист начин на изказване, някъде към 40-та минута преди да донесат кафето, каза: виж, По-Мангаров, ако бях жена, щях да ти пусна. Медийната среда в България е такава каквато е, следствие на дълги години пренебрегване. Тази медийна среда в цял свят е трудна, защото в днешни дни от медии трудно се изкарват пари. Цялостната динамика на икономическата логика на медиите е абсолютно преобърната в последните години. И точно социалните мрежи, социалните медии, които се превърнаха в новото потребление на медии на огромното множество от хора, още повече спомагат за тази картина. И в тази трудна среда всички медии опират до или частни интереси, частно финансиране, или до държавно финансиране. И тук всъщност започват проблемите, защото когато става дума за държавно финансиране и за частно финансиране, всъщност се намесват и политическите играчи и се получава една мрежа от взаимозависимости, които води до това, че медиите винаги изпълняват някакъв сценарий, който е в угода или не на някого. Това не е задължително, разбира се, всеки път да се случва и не трябва да генерализираме. Това е много важно да се каже, но просто има тази реалност. Аз самия съм бил жертва на популизъм в политическия му вариант. Така че има и научен популизъм и ролята му се оказа наистина много голяма. Популизма като опита да обясниш сложни явления с прости мантри, с търсене на лесно решение на проблема и на някакъв архевраг, който е виновен за всички неблагополучия. Това не може да става при пълно игнориране на посланията, които дават експертите. Всякакви глупости слушам от плеймейтки, от анализатори, които казаха: нека по-силните да издържат, и ми говорят сега за здравен фашизъм. Не е ли това фашизма? Фашизма на глупостта. Процеса по деструктуриране на всякакви видове грамотност, но най-вече гражданска, тече, може би, от десетилетие. През последните няколко години, включваме годините преди пандемията, този процес е изключително интензивен. Създаването на некачествен медиен продукт по естествен начин променя оценката на публиката за това какъв трябва да бъде медийният продукт. Защото хората не са задължени да познават характеристиките на професионално създаденото медийно съдържание. Те приемат големите мейнстрим медии за информационни авторитети по подразбиране. Това по естествен начин променя представата на публиката за това какво е журналистика и какво е качествена медия.
Какъв смисъл има в България да имаш собствено мнение? Да не каните Мангаров, да не каните фалшиви идоли в телевизията. Какъв е смисъл от това? Няма. Ще ви дадат ли по-добър ефир? Ще станете ли топ журналист, при който ще идват най-големите лидери и ще ги разкъсвате? Ще се здобиете ли с добро име, с уважение в обществото, с по-голяма заплата? Министър-председателя звъни и казва: това не ми харесва. Сега как да реагираме? Какъв исторически спомен имаме последния път, когато това се е случвало? Нямаме никакъв спомен. Как реагираме? На какво се облягаме? Аз изгубих убеждението си, че работата в медиите има смисъл. Безкрайно се възхищавам на колеги, които успяват да устоят на демотивацията и на бърнаута и които успяват, въпреки изключително неглижиращата и пренебрежителна среда, да работят професионално и да поддържат някакъв професионален стандарт. Направо не знам цели екипи как успяват да намерят мотивация, за да се противопоставят на това, което идва също тях. Нямат основа, нямат стабилност, нямат авторитети, нямат история, нямат пари, няма работа. Къде ти харесва, къде ще идеш. Аз не бих била толкова сурова с хората, нека така да го кажа. Да, имаме огромен проблем в медиите. Огромен. Просто не бих била толкова сурова. Истината е, че много хора ги е страх в България да проведат комуникация, която да покаже къде е истината, къде е лъжата, къде са манипулациите, къде са фактите. Защото всеки един от нас в България, който има отношение към проблемите, които възникнаха следствие на пандемията, се е сблъсквал с огромен негативизъм, с така непреодолима доза омраза дори. Наистина имаше някакво натрупано напрежение в обществото и със сигурност пандемията е нещо, което допълнително го засили. Безспорно това е факт. Но само по себе си това избухване беше в посока наистина конкретни неща, като правосъдие, като справедливост, като спиране на кражби, като промяна на модела, по който се случват нещата. Пандемичната ситуация създаде в хората, особено в моменти на затишие на пандемията, нуждата да изразят недоволствата си, страховете си и разбира се, една част от тези недоволства и страхове бяха абсолютно оправдани. От друга страна, разбира се, тази масовост беше свързана и с нуждата на хората по един малко парадоксален, но много разбираем психологически начин да бъдат навън, да се почувстват агенти на промяната. Да, смятам, че има връзка. И не само в България. Смятам, че и в България до някаква степен хората бяха, сега като изключим една, така да кажем, по-чувствителна гражданска част, в голямата си маса сравнително доволни към неутрални от правителството на Бойко Борисов. И мисля, че именно пандемията до някаква степен промени масово тези нагласи, защото пандемията първо доведе до локдауна и мерките там със страха, направо някакви такива тоталитарни символи, които започнаха да се появяват. На много хора това не им харесва и на мен не ми харесва. И едновременно с това доведе до един такъв дисбаланс в вселената на хората, които ги кара да търсят промяна.
бяха с много ясен вид послания да се освободим от тези, които докараха нещата на този етап без към пандемията. Да, протестът си беше протест заради начина, по който се възприемаше управлението на ГЕРБ. Пандемичната ситуация просто се прикрепи към това като усиловател, защото нарасна общото ниво на тревожност, несигурност и желание за промяна. До тук беше с корупцията за нас. До тук беше с това единици да грабят властта и да се злоупотребяват и да акумулират толкова огромни капитали и богатство за сметка на всички други останали. Дори се подиграват в очите ти. Именно това усещане у хората беше катализатора за тези мащабни протести. И до известна степен катализатор за протеста бяха абсолютно неадекватните неща, които се случваха политически в страната по време на пандемия. Ти да виждаш пълното дезинтегриране на една личност, която е била толкова дълго време на власт. Пълния провал в очите на хората, пропити от корупция, спящ до кюлчета с пистолет. Гръмването на тапата за шампанско беше рейда на прокуратурата в президентството, което вече беше тотално погазване на всякаква идея за някаква държавност, конституция, права. Като цяло аз не харесвам президента никак. И от тази гледна точка за мен тези протести са до някаква степен свързани с неговата личност. И поради това ми е трудно да кажа дали са променили нещо. Зависимо от това какво са целяли. Не става въпрос за защита персонална на президента или на някой друг човек. Става въпрос за отбрана на институциите, на закона, на порядъка в тази държава. Защото просто една овластена малка част от хора има всички инструменти да те унищожи. Има съд, има прокуратура, има изпълнителна власт, ти си никой реално. В началото на протестите отидах всъщност един от първите дни и ме беше малко страх. Не точно страх, но не ми беше приятно. Отивах на място, където имаше много хора, които не припознавам като мои политически представители. И въпреки това отидах там, защото знаех, че е нещо важно. Усещах го, в смисъл, знаеш, че се случва нещо историческо. И отидах тогава пред президентството и тогава всъщност чух някои послания, които ме успокоиха. Спазване на законите, справедливост и съдене спрямо това дали си нарушил закона, а не спрямо това дали си приятел на властта. Ще се опитаме да отговорим на въпроса кой е Делян Пеевски. Името му се освирква вече всяка вечер от юли месец по софийските улици. За едно десетилетие той се превърна в най-могъщият и най-мразеният олигарх в страната, поне в очите на протестиращите срещу корупцията. Зароденият през 80-та година в София, който носи прякора Шиши, се твърди, че е толкова влиятелен, че може да бъде определен като съуправител на страната. И под закрилата на главния прокурор Иван Гешев, който отказва да започне разследване за сивите зони на кариерата. Кариерата на господин Пеевски започва през 2001 година във Варна, на Черно море. На 21 години той става администратор на пристанище при мистериозни условия. Малко след това майка му Ирена Кръстева е назначена
за директор на Националната лотария. Решаваща позиция в една страна, където хазартът е едновременно национална страст и източник на мръсни пари. През юли 2007 година майка му купува няколко медии, основи на неговата бъдеща медийна империя. Поколения разследващи журналисти са се специализирали в проследяването на активите му, получавайки в замяна дозите си от анонимни заплахи за смърт. Но влиянието на господин Пеевски е основно в медиите. Всеки магистрат, който се докосне до неговите интереси, трябва да е готов да понесе атаки от неговите медии. Докато неговите опоненти са почти всички в бягство или преследвани от правосъдната система, господин Пеевски е на път да бъде единственият оцелял от тази касапница, чиято основна жертва е българската демокрация. В рамките на 24 часа 1,5 милиона, 2 милиона души бяха гледали моите излъчвания. Тогава осъзнах, че всъщност аз имам практически една телевизионна аудитория и можех да кажа каквото си искам и това да доведе до нещо манипулативно. Трудно е, защото всеки човек е пристрастен, включително всеки журналист е пристрастен. Това съм се опитвал да бъда максимално искрен и да разказвам нещата, които действително са, а не такива, каквито ми се искат да са. Това, което се случва, е процес, който се дестилира последните, може би, 7-8 години. Като започнем още от Орлов мост и протеста тогава защита на Витоша, когато излезнаха младите хора и блокираха за пръв път Орлов мост и протестираха срещу идеята за лифта, който трябва да се прави там и така нататък, като се мине през протестите за енергийните монополи. Впоследствие саможертвата на Пламен Горанов. Неща, които назряват, акумулират се в следствие от протест на протест. 2013 година, в нощта на белия автобус, всъщност, когато започнах да придобивам някаква популярност, беше когато ми разбиха главата по време на протестите. Винаги съм имала много ясна политическа позиция и тя е била винаги много праволинейна. Пазите престъпници! Пазите престъпници! Пазите престъпници! Първата ми обществена ангажираност, така да се каже, бяха протестите през 2013 година. Първият кабинет на Бойко Борисов, когато поскъпна тока. Тогава отидох на протести и също съзнах, че едни и същи хора си се въртят в правителствата. Мисля, за мен е недопустимо наистина човек да е 20 години в политиката, независимо дали е във властта или в опозиция, при положение, че България не осъществява напълно икономическия си най-вече потенциал. Тези хора продължават да са в тези партии, продължават да им се гласува доверие. Мисля, ние протестирахме срещу едно правителство, свалихме го, дойде друго. Буквално на следващия ден то направи чутовна глупост. Предлагам за председател на агенцията да бъде избран господин Дилян Славчев Пеевски. Заклех се. Тогава неговите сънародници, т.е. ние българите, излязохме на улиците с десетки хиляди, за да денонсираме назначаването му за шеф на тайните служби, когато той беше само на 32 години. Той беше принуден да подаде оставка само ден след това, като през това време обаче
успя да изрече от трибуната на парламента на един от опонентите си. Но аз няма да се занимавам с вас. Правораздавателната система се занимава, господин Цветанов, от вас. Дойдоха нови протести. Които доведоха до предсрочни избори и ние си избрахме това правителство, което бяхме свалили с първите протести 2013. Развих пак някакво чувство на песимизъм, на скептицизъм, че няма какво да променим толкова. Няколко месеца по-късно заминах за Германия, за да уча политически науки. Бях член на Дружеството за ООН в Германия, защото смятам, че точно ако се върнем на думата проблем, в глобален план, също както в българското общество, държавите трябва да си помагат едни други. Почнах да се интересувам и от немска политика. 2017 година, това бяха парламентарните избори, бях абсолютно шокиран от резултата от изборите тогава. ГЕРБ е първа политическа сила с 32,65%, БСП са втори с 27,20%. ГЕРБ, които бяха били на власт и не се бяха представили особено добре, получиха горе-долу същия процент гласове като на изборите през 2014, а БСП също, които се протестираше една година, си вдигнаха процентите с около 9-10, ако не и повече. И аз бях някакъв... Добре, българи, какво се случва? В смисъл, вие забравихте ли преди няколко години какво беше, срещу какво протестирахте? В смисъл, тая мисъл, че имаме супер къса памет българите, или поне голяма част от българите ме удари като светкавица направо, като гръм. И тогава ми дойде идеята, че няма да е зле в България да създаде нещо като база данни на лъжите или неверните твърдения на политиците. Тъй като нямах достатъчно свободно време, трябваше и да работя, да уча, тази идея буквално 3 години беше в застой. Иван Гешев е новият главен прокурор. Недоволни граждани и организации искат указът за назначаването на Гешев да не се подписва. Акумулираш ресурси, акумулираш власт и в един момент се самозабравиш. За мен това е когато си свръхиндивидуалист. Започваш да приемаш другите хора като бреме, защото трябва примерно аз да хрантута някой си там 100 или 200 или 300 човека, като това ще ми вземе от средствата. Този начин на мислене аз не го възприемам. Аз не се припознавам в която и да е политическа партия, не се припознавам в никой. Аз съм човек, който уважава всички култури и раси, защото ние сме преди всичко хора. И всички сме Homo sapiens. Няма значение дали си роден в Бангладеш, САЩ или България. Естествено, трябва да познаваш своите корени и традиции и да държиш на тях. И именно това ме държи тук. Също това, което ме държи тук е, че обичам просто красотата на нашата родина. Развивайки се като личност и в гимназията, откривайки Христо Ботев, чисто на ниво политическо мислене си дал сметка, че има определение за това как се нарича начина, по който мисля, и той се нарича анархизъм. Реално не на това възприятие на анархизма в обществото за деструктивност и лумпени, които унищожават всичко, изривяват и така нататък, ами от гледна точка на това, което всъщност е анархизъм. Свободата да мислиш, като свободно мислиш човек. Свободата да не приемаш тиранията на овластено малцинство, което дерибейства над останалите. Свободата да си критичен и да не приемаш априори неща,
че са даденост, но и свободата да приемаш другите хора и да мислиш за тях. Да не си нихилист, да не си егоист. За мен това е несъвместимо с моя мироглед и ценностна система, защото аз съм човек, който си дава сметка, че няма как да съществува изолиран от останалите хора. И съществувайки изолиран от останалите хора, аз се чувствам като паразит. Отново за недоволството на сънародниците ни зад граница, обобщение на протестите в 7 германски града от Натали Пашева. Здравей! Въпреки различните географски точки и липсата на координация между протестите, исканията се припокриват. Искаме електронно гласуване, защото на нас ни беше отнето конституционното право на глас. Ние не избягахме от България, а те ни прогониха. В един момент хората, които организираха протестите в Берлин в подкрепа на протестите в България, нямаха възможност да ги регистрират вече или да присъстват, не помня точно какво стана. Реших да поема отговорността да запиша този протест. Тази агресия, която носех в себе си, успях да я рационализирам, от емоционалното да отида в посока на рационалното и си казах, мога поне по някакъв начин да се опитам да повлияя на събитията, политическите в България. Тогава също съзнахме, че ние в Германия може да се опитаме да раздуем това какво се случва в България, сред политици, сред медии, и това ми се превърна в някаква фикс идея и си насочих цялата енергия. Немската общественост да обърне внимание на проблемите в България. Това, което беше най-кофти, е, че една от управляващите партии в Германия, която е в едно и също политическо семейство с управляващата партия в България, дори се изказа в подкрепа на тази партия, срещу която хората протестираха. Повечето организатори на протести в чужбина бяха хора на моята възраст и студенти най-вече. Това ме мотивираше, че младите хора най-накрая може да получим глас и евентуално да влезнат някакви млади хора в политиката или да имат повече влияние върху общественото мнение, за да не тъпчем на едно място. Чувствах тогава адско недоверие от страна на поколението на родителите ми към моето поколение. Че ние сме дали някакви раздигавани, разглезени, можем да ходим да учим в чужбина и тук сега в момента се занимаваме с протести, защото това е много модерно и така нататък. Ами, мое скромно изследване върху това, кои демографски групи, колко са представени от изборите 2017 насам, парламентарните избори, показва, че младите все по-малко имат свои представители в парламента. 18-30 годишните хора. Летният протест миналата година беше впряган като протест на младите. Като цяло има едно такова внушение, че тази промяна, през която преминаваме в момента, е по някакъв начин обвързана с поколенческо обновление. Но ето, че данните за профила на избирателите не е такъв. Всъщност спада в представителството на младите хора е драстичен. Младите хора все по-малко участват в избори, макар да са все по-ангажирани с обществени проблеми. За съжаление, пътя, който за сега българското общество е естествено не съвсем съзнателно избрало, е, че превръща недоверието си в властта, в недоверие и някакво озлобление към ближния. За съжаление, пътя към друга по-адекватна власт минава именно през ближния, не през телевизора, не през... Даже понякога не и през улицата и през протеста, минава през това какво правиш с другарчето си, какво правиш с хора, които са ти напълно непознати, знаеш само тяхната формална обществена роля, но не може да си злобен към медицинските сестри, например. Или пък не може да тече здравна криза и ти да не подкрепиш протеста на медицинските сестри. Независимо какво точно мислиш за исканията им. Не може да оставиш тези хора, които ти казват изнемогваме, нямаме пари. Не може да не застанеш за тях, а после да мрънкаш, че властта не ти харесва. Винаги ми е минавало през ума
че някой може да ми се обади, се става дума за хора, чието интереси са засегнати по негативен начин от протестите, да ми се обади и да ми каже, че не трябва да протестирам, иначе може това да има някакви лоши последствия за мен. Или че по някакъв начин мой близък може да бъде потърпевш. Аз бях организатор на протестите и си мислех, че те ще са нещо много такова колективно събитие, някакво, в което всеки нещо ще каже и така нататък, ама се оказа, че в протести доста хора, между другото, ги е много срам да говорят пред хора. В разгара на протестите аз сънувах на 2 пъти или на 3 пъти Бойко Борисов. И Бойко Борисов дойде лично при мен и ми каза, ти знаеш ли, че тук сега ние трябва да вземем много гласове, защото иначе ще си имаш проблеми ти, особено семейството ти. Преди години си спомням, някой ми беше писал на лично съобщение, дали не се страхувам да не си събера зъбите с чупени пръсти някой ден. И тогава си спомням, че го бях подал дори това нещо към районното като сигнал. Разбира се, въпреки че това е възможно да бъде установено откъде идва, те нищо не бяха установили. И тогава, може би така, го сложих в страни това нещо като нещо придружаващо публична позиция, която заемах, отразявайки протестите, разбира се. Дами и господа, в студиото е Живко Джамяров, участник в протестите в София в петък. Разговорът обаче ще е за агресия. Добре дошли, господин Джамяров. Аз бях на протестите на 10 юли, когато станаха нещата с полицейското насилие. Точно от президентството тогава имаше 2 протеста. Протеста на хората, които се възмутиха от всички негативи в толкова дълго време. Но имаше един така много добре организиран контрапротест. В смисъл, личеше си, че хората са докарани така просто организирано. Те си общуваха помежду си,
подмятайки си пластмасови бутилки за вода, така реплики. Полицията беше един вид в този сандвич от двете страни на жълтите павета. И благодаря ви, че сте тук, защото показваме, че и ние можем, когато искаме да затваряме Орлов мост. Хората, които дойдоха тук, за да подкрепят правителството и премиера Борисов, както виждате, вече се разотиват. Добър вечер от другата страна. Финален час за протеста. Тук няма, хората остават. Извинете, от кой град сте? От кой град сте, извинявайте? Добър ден. От кой град сте? Кърджали. Моля? Кърджали. Как дойдохте? Добре. С автобус, предполагам. Кой го плати? Общината. А вие там ли работите? Да. Всички автобуси им се дава по 30 лева на човек, който да дойде. Аз съм народен представител, аз съм го платил. Забелязах едни доста съмнително изглеждащи както поведение, които просто целят провокация с тези хора, които трябва с автобусите да бъдат извозени извън София, които бяха докарани за протеста. Виждайки го това нещо и забелязвайки как те минават зад кордона полиция на турската църква и никой не им обръща внимание от полицаите, аз просто реших да обърна внимание на този кордон от полицаи, че има нещо, което не е окей. При което един от тях просто ми казва: ти какво се обясняваш, че изви от тук, бе? И аз съм казал: чакай малко, това ли е начина, по който ще говорим? И той вика: какво ще говоря с теб? И така, на майка. И водейки го този разговор, тръгнах просто да си изнасям от там. И ме посрещна един от полицаите, който в последствие разбрах, че комисар явно е ръководил там нещата. Така с известна доза агресия: ти какво провокираш, алон отворен и се правиш дъра. И аз си дай личната карта и аз казах: ето, нали, няма проблем. Тук като си говорим с него, около 6-7 полица от кордона се стрелнаха към нас и ме заобиколиха в кръг. Заобикаляйки ме в кръг, един от тях почна да извива лявата ми ръка зад гърба и да ме наклани напред. Другия, който стоеше отдясно, с юмрук ме налагаше в корема. И се опитваха да ме изкарат реално от улицата и да ме вкарат в камионетките, където раздават правосъдие. И буквално след това, може би 2-3 часа се случиха тези ексцесии. Какви излизат резултатите след протестите от миналата година? Вашето лично усещане? Нищо не постигна. Какво да постигнал? Вие можете ли да посочите едно нещо? Какви бунтове? Знаете ли какво е бунтове? Бунтове е да дойдат 150 хиляди човека, да запалят Народното събрание, да свалят правителството, което в момента не знам каква полза ще да запалят 300 коли, да има в още 5 града, разбира се. Това са бунтове. Ние имаше някакви клетници в 10 хиляди, които се събрахме там, някакви псевдоинтелектуалци да се разхаждаме по такова, и 20 селянина фанаха 5 млади деца и ги набиха зад една колона, защото просто нямаха какво да правят. В смисъл, извинявайте много, но това не са бунтове. Цялата е някаква абсолютна псевдоистория, и едното, и другото, и всичкото. Така че няма бунтове. Отвъд бунтовете, де да знам. Изберете си. И всъщност точно това е нещо, срещу което самите хора и протестираха. Липсата на право не се преодолява с липса на право. Полицаите са тези, които трябва да въдворят ред, но не и да го създават и допълнително да предизвикват насилие. Защото когато един нормален човек види как едно младо момче е прибивано без нужда от полицай, тогава се поражда и вътрешната агресия и желанието да се отмъсти.
това влиза в един цикъл, който не е правилен. И точно затова подготовката на тези полицаи е изключително важна. Тя е под всякаква критика, според мен. В такива кризисни ситуации те са хората, които трябва да показват държавността. И прикриването, между другото, на тези деяния е другия огромен проблем. Не казвам, че в редиците на протеста нямаше и провокации. Напротив, имаше такива. Но точно това е умението на един подготвен полицай да може да се справи с ситуацията. Въпросите провокатори директно си се изнесаха и според мен те си ги докараха организирано да направят провокациите и си ги изкараха. Когато съм имал интеракции с полицаи, нали, по време на протестите, полицаите винаги са се опитвали да ми повлияят психически, така да се каже. Тоест не чрез тормоз, но така да го кажа на жаргон, да ме обработват. И да се опитват да ми обяснят едва ли не колко е безсмислено да се протестира. И аз, виждайки следващите неща, които се случиха с другите момчета и момичета, просто си казах: не ме интересува има ли последствия срещу мен, някакъв тип реваншизъм. Не ме интересува, ще излезна и ще кажа какво се случи заради тях също. Това, което се случи, пък ме накара да не пропускам протест. Много малко от тях пропуснах. Добър вечер. След малко повече от час тук на площад Независимост се очаква за 55-ти ден поред да се съберат протестиращите. Всичко това се случва в навечерието на очаквания утре голям протест за старта на политическия сезон. И полицията се готви за този ден още от сега. 2 септември 2020 година, тази дата може би никога няма да я забравя, защото беше емблематична и за развитието на самите протести. Ще го души, бе, пич! Ще го души, така, бе! Снимате! Как няма да снимам? Откривам заседанието. Защо пипате камерата? Най-спокойно. Както се нещо направите. Давай, защото ще напиеш шамарите, бе. Тогава полицията арестува много хора, мои познати бяха задържани, които не бяха буквално направили нищо, не бяха провокирали по никакъв начин полицията и това изглеждаше отстрани като
Имаше агресивни протестиращи и ние ги арестувахме. Много малка част от тези проявили агресия протестиращи беше арестувана, всички останали бяха параван за някаква добре свършена работа. Това е част от стратегията, тази прекомерна агресия, това насилие. Сплашване, това бяха млади хора, опит ти да ги накараш да си мълчат за в бъдеще, а не само в конкретната ситуация. Да ги е страх да отидат отново на протест, да ги е страх отново да са на първа линия пред полицията. Не сме установили насилие спрямо протестиращи и затова отново искам да подчертая, че в края на краищата ние работиме на база събрани доказателства. Бяха разпитани служители по време на тези операции, бяха събрани видеоматериали, но в края на краищата искам да отбележа, че всяка една проверка по отношение на така нареченото полицейско насилие, след това ние изпращаме в прокуратурата. Записите от 10 юли са търсени повече от година. Изпратени са от МВР по куриер и са получени вчера. Подобно укриване на доказателства за престъпление е престъпление само по себе си. Депутатите ще поискат и доклад от главния прокурор за разследването за полицейско насилие. Главният прокурор Иван Гешев каза пред БТА, че няма задължение да коментира пред парламента висящи дела. А междувременно стана ясно, че един от наказаните за побоищата миналото лято в края на февруари тази година е назначен на работа в Бюрото за защита на свидетели, което е към Иван Гешев. Това е за сега от тук. В това няма нищо извънредно всъщност. Спорно е къде и как са си превишили правомощията и дали има значение, че си превишили правомощията, след като санкции така и няма. Или имаше някакви смъмрения или някакви, но в крайна сметка техните началници, не знам, те продължават да си битуват. Даже министъра по тяхно време си намери нова хубава позиция в столичния инспекторат. Всички знаци са, че това не е немислимо да се случва и че властта няма чак такива тежки морални задръжки то да се случва. Просто обикновено, когато полицията извършва насилие, то е скрито. То е в районните управления, то е в бедните махали и съответно то там не предизвика възмущение. На входа на Министерски съвет, извинете, при наличието на камери, които се знае, че са там за сигурност, всичко това ни връща, ето вижте какво се случва сега в бившия Съветски съюз и републиките, към усещането, че някои методи, насилието, например, все още има място в Европейския съюз. Позорно е неговото неглижиране и приемане за даденост. Е диагноза за състоянието на системата. Не само тази на сигурност, а и на най-високи места. Става дума за състоянието на демокрацията и начина, по който се формират политиките и се практикува управлението. Мисинг. Виждали ли сте този човек? Къде се крие той? Защото някой каже, че не е ходил в Народното събрание, включително. Не е ходил, да. Не е ходил вече 87 дена, откакто започнаха протестите. Той изобщо не се е появявал в София. Както каза и евродепутатката Клея Ардели, че в момента той с тези еврофондове подхранва цялата си корупционна система. Да. Това е. Но те в 95% от случаите, 99% от случаите протестите нищо не постигат. Въпросът е в този 1% какво се случва. Това беше един от протестите, които нищо не постигна. Разбира се, имаше опити тези протести да бъдат яхнати.
Стигна се до един момент, в който аз самия и доста мои приятели се престанахме да ходим. Този момент беше една вечер, в която пред Министерски съвет се гориха маски. Очевидно в този момент нещата се промениха. Изиграни играчи се опитват да се реабилитират покрай това, което се случи на протестите. При правителството на Борисов, примерно, противниците на Борисов използваха именно тези мерки като нещо, срещу което те са. Всички партии общо използваха коронакризата и ваксините и отношението към тях, използваха съответно наличието на множество хора, които застъпват едната или другата позиция, които да използват като свои гласоподаватели. Ако българският народ не излезе по улиците, ако не каже, че не иска ограничения, ако не каже, че не иска дискриминация. От тая гледна точка аз нямам политически обвързаности, за това, което ви казвам, не завися от никого и нямам такива цели. И не смятам да имам. Сега голямата тема е, че се политизира в един момент много крайно, много полярно и се превърна управлението на пандемията, се превърна в една разменна политическа монета. Имаше първоначално някаква ясна позиция на държавата, здравната система да не колабира. Буквално след протестите, тогавашното управление много ясно изведнъж абдикира. Отидоха в обратната крайност, т.е. пуснаха хората да се смесват, да се заразяват и съответно това доведе, разбира се, до препълване и колапс на здравната система. Съответно, тази политическа сила гарантира по този начин за себе си това, че ще има повече хора, които ще бъдат в болниците, повече хора, които ще се страхуват и съответно, може би, ще им запази политическото положение на следващите избори. И след това изпаднахме в една предизборна кампания, която започна март месец и още не е свършила. Няма по-лошо стечение на обстоятелствата исторически последните години. Честно, извинявайте, че се смея, то не е защото е смешно, а защото мен също ме е страх.